Здравейте, хора! Съжалявам, че не съм качвал дълго време, но ще се връщам вече. И обещавам лятото почти да качвам почти всеки ден. Така, вече сме много близо до да ударим една от нашите цели, която е 50 абонати, за което съм ви много благодарен, че ме подкрепяхте. И пак ви се извинявам, че не съм качвал от много време. Но нека да продължаваме към видеото. Днес да се опитаме да минем това Geometry Dash ниво. И също не забравяйте да се абонирате и да оставите по един лайк. Така ме подкрепите. Но да не забравяме и победителят от последния giveaway. И той е Борката. Та днеска ще го шаутаутна неговият TikTok. Така че поздравление за победата. И за тези, които не са спечелили, не се отчаивайте, защото и днес ще го има, нали, този giveaway. Като Борката няма да може да участва в него, защото той вече... Така както казах, Борката няма да може да участва, защото той вече е участвал. Благодаря ви. И също следващото видео ще бъдете за истинските ми фенове. Само те ще могат да го отговорят. И днешния въпрос е: за кой сте на световното първенство по футбол 2026? Ако питате мен, аз съм за Германия. Защо според мен вече трябва да се спечели пето световно? След което ще ви питам: коя е любимата мобилна игра? На мен е Geometry Dash. Също скоро време може да се направим и Discord сервер, което ще бъде доста cool. Както виждате, аз съм много слаб вече, отслабнал съм, почти не съм играл. И очаквайте лятото да качвам почти всеки ден. Също имам една пратка, която е изненада и може да я изпробвам в някое видео. И искам в коментарите да се опитате да познаете какво е. Също мислях да си прави трети канал, да Цезар Лайв, от компютър. Но само че се отказах, понеже нямаше как да мога да поддържам 3 канала. И пак ви напомня, че в момента, в който съберем 50 абоната, всяка събота ще пускам на лайв. И там ще правим каквото вие решите. Така, както казах, всяка събота ще пускам на лайв. И следващото видео също ще
Шаут-аут на най-добрия ми абонат. И ето как може да участвате за това. Първо да потвърдите, че сте абонирани за канала. После да харесате всяко едно мое видео. И да разпространите това видео, че да съберем повече абонати. Като минимум е поне един абонат. И да ми пишете в коментарите, че сте успели. И аз после ще проверя дали това е вярно. И накрая първия, който го е направил, го печели. Пожелавам успех на всички. И на 150 абоната ще започна да снимам с камера. А на 300 абоната ще прави фейс ревю. Да, виждате, че много съм отцепен на това. Сега ще играем на Fingerbrush. Също в скоро време може да се направим трио с други ютубъри. Като например South Bulgarian Mapper или бившия Радзум. И човека, който само истинските ми абонати и фенове ще знаят. А това е човек, с който направих първата си колаборация. В коментарите пишете кой беше. И също, ако това видео събере 10 лайка и 10 коментара от 10 различни човека, до края на седмицата няма да спирам да качвам. Ама всеки ден. И също, ако това видео събере 100 гледания, до края на месеца няма да спирам да качвам. Да, мерси ви за това. Сега правим един последна опитка за край на видеото. И абонирайте за канала. Ако вече не сте. Да. И чао!